Ето ги нашите момчета, влизат в съблекалнята да се подготвят за важния сблъсък с испанците. До този момент загряваха. Ами това са българските национали, аматьори, които се изправят днес срещу Испания. Само победа ни прави първи в групата, а успех срещу Испания означава, че отиваме на европейско първенство. Толкова много искам това да се случи. Дано да успеем да се правим с испанците, и ние испанците сме с по 2 победи, така че това е решаващия матч, решаващия сблъсък. Приветстваме всички наши колеги. Само победа днес ни изпраща на така желаното европейско първенство, което е изключително важно. По принцип този квалификационен турнир за европейско първенство се провежда в Албена, но последният и най-важен матч беше изместен тук на стадиона на Спартак, за да могат феновете, за съжаление, много трудно мога да използвам тази дума, защото ви показвам веднага, че не са чак толкова много, почти няма фенове. Това е испанската агитка тук горе. За съжаление няма фенове, нямаше толкова много хора, колкото се очакваше да дойдат за този матч. Има още мъничко до началото. Ето ги испанците, които се прибират в съблекалната. Те представляват страната си в тази европейска квалификация. Този важен матч беше изтеглен от Албена за тук, но за съжаление не се събраха чак толкова много привърженици на футбол, но пък двамата национални селекционери на мъжките, Милян Илиев и Александър Димитров на младежите, се очаква да се появят тук на стадиона и да бъдат сред официалните гости на тази надпревара. България срещу Испания, победители отива на европейско.